Сега, по какво бяхме известни като номер едно в Европа, пък и в света преди много години и се гордеехме и се възползвахме от това и сега страдаме и въздишаме, че го няма. Това е повода да поканя в студиото Пламен Ангелов. Здравей, добре дошъл. Здравейте за много години на вашите зрители. На вие или на ти ще си говорим? На ти. Добре. Ние се познаваме. Да ти е по-спокойно. Най-вече от гледна точка забелязах, че когато дори как да кажа, стандартното видео, което пуснеш, например, как произвеждате домати и какво съдържат и колко са вкусни, как ги отглеждате и какви са в сравнение с тези, които внасяме, това получава огромен като брой хора интерес, реакции, мнения и като че ли почват хората да търсят обратна информация. Но ти не се занимаваш еднопосочно само с това. Всъщност идеята ти е да върнеш на българина възможността да купува единствено и само наша продукция. Проверена, доказана, с високо качество и на нормална цена. Точно така. Идеята ми е да създадем първо магазини в цяла България, където да има всеки един нормален гражданин на Република България да има достъп до българската храна. Защото виждаме в България всеки внася от всякъде, обаче пише БГ отпред, за да може да се продаде продукта. Не пише, примерно, че е Гърция или Турция, защото няма да си го продаде. Защото всеки знае вкуса, примерно, на гръцкия домат, на турския и всеки знае на българския домат. И освен вкуса, там и разни нитрати, нитрити. Там няма това нещо, въобще няма да го коментираме, защото ако вземем, примерно, един домат да го закараме в лаборатория, на времето са правени експерименти, от един домат можеш да добиеш достатъчно желязо за целия ден, а сега в момента трябва да изядеш 37 кг, за да можеш да добиеш същото желязо от ябълката. Представете си в момента колко се третира цялата продукция, за да може да излезе на пазара. Аз лично отглеждам домат и за да създам качествен продукт, примерно от един корен може да ми излезе 10 кг домат. Обаче има хора, които примерно искат да стане хем по-бързо, за по-малък период и хем да изкарат по-голямо количество. Следователно знаете, че там се третират с много препарати тези зеленчуци, за да могат да излязат по-бързо и да излязат в по-голямо количество. И после, когато това нещо няма никакъв вкус, те се чудят защо не могат да го продадат, примерно, на цената, която заслужават. Защото всяко нещо все пак си има някакъв труд. Аз лично, когато, примерно, създам някаква продукция, хората им го показвам всеки ден. Как влизам вътре в оранжерията, как копая, как поливам. Абсолютно всичко. Даже сега в момента следващия проект е такъв. Ще направим оранжерии, в които оранжерии ще има видеонаблюдение. И във всеки един наш магазин на Хора от народа ще има в оранжерията домата, кога се полива, как се отглежда и следователно, като се натоваря в камиончето да отива към магазините, хората ще знаят кога ще има пресен домат в магазините и ще могат да отидат директно да се купят домата. Стари сортови домат, пак казвам, без да се пръскат и без никакви такива препарати. В смисъл, само по стара технология. За тази цел сме вземали едно село, където там не са отглеждани земите от доста време, не са третирани, не са тровени. За да се случи това нещо, трябва сорта да не е хибрид, да е стари сортови, както ние ги намираме стари сортови домати и следователно и самата земя да не е третирана. Защото когато е третирана земята, просто няма как да засееш домата и да стане някакъв резултат. Само за зеленчуци и за такъв тип продукция ли? Ние същото сега в момента го правим. Тази нова, как да кажем, тенденция да се търси българското и да е доказано, че е качествено и че е истинско. Сега в момента отиваме директно в мандрата. Показваме на хората, че мандрата има овце, къде им отива млякото, като го издоят. От там, къде се преработва в сирене, кашкавал и млечни продукти. И следователно как го показвате това? С видео? С видео в моята страница във Фейсбук. Всеки може да влезе да я види. Там заснемам абсолютно всяко нещо. Директно от производителя. Чакай само първо, че той останаха ли овце в България? Че от няколко милиона сега са по 400-500 хиляди май. Има и при нас идват такива производители, в кавички, нали, каквито сега в момента искат да правят проверки, нали, да видят дали имат реално животни. Взимат сухо мляко на 45 стотинки от Гърция, произвежда биловски кашкавал и сирене. Представете си в момента себестойността на 1 кг сирене на 45 стотинки взима сухото мляко.
Значи 1 килограм сирене най-много да му излезе с цялата преработка на 2-3 лева, а той го продава в магазина на 30-40 лева. И казва, че е уникално, перфектно, няма проблем. Добре, с това контролните органи не могат ли да го хванат? Не, защото Агенцията по храните казва, че сухото мляко не е вредно за човека, няма никакъв проблем и следователно те си го преработват и си го слагат, само че пишат на етикета. Биоско сирене за 50 лева от сухо мляко и... Така е, обаче виж... И ръкопляски. Бабата, която има малка пенсия, тя естествено ще отиде да вземе нещо, което е ефтино. Независимо какво пише на етикета. Тя може да обърне и да каже, добре, повечето възрастни хора не разбират повечето продукти какви са на етикета и следователно се получава, че тази стока няма достъп до... истинската стока няма достъп до обикновения човек. Аз искам, ние за това раздаваме и кошници. Искам и хората да опитат качествената храна от нашите магазини. Има дарители, хора, клиенти. Оставят по 50 лева, по 100 лева, по 200 лева оставят да правим кошници на стойност по 50 лева. Правим с продукти от първа необходимост и ги раздаваме на възрастни хора. Теглим томболи в самите магазини. Искаме, даже сега в момента едното момче с едната мандра има пералня, подарък, ако се напазариш за 20 лева продукти от нашия магазин, може да участваш за пералня на края на месеца. Предния месец беше плазма, сега пералня. Другия месец ще измисли нещо друго. Идеята е възрастните хора или всеки нормален човек да има достъп до неговото сирене кашкавал. Просто един път да го опитат. Опитат ли го един път, втория път веднага залепват на витрината. И това момче произвежда от мляко. Но защото, примерно, в момента има някакъв внос от някъде, пускат примерно сирене на промоция в големите вериги на 7 или 8 лева, или пък, примерно, купили са пилешко месо преди 3 години в Германия, в хранителния трезор, след 3 години го вкарват в България на 3,99 в на промоция. Те пак са на печалба, само че се обменят хранителните трезори от чужбина и ги карат тук. Аз лично съм виждал тирови с застояло месо, замразено месо, как го пращат за България. Днес гледах репортаж за това, че ги премаркират, че е българско производство, а са вноси на яйца и на птици и на замразено месо, за да хванат потребителя и купувача, му слагат фалшиви български етикети и маркировки. Можем единствено да контролираме този процес, когато създадем наши си производители в България, които... Има ги. Въпросът е такъв, че те в момента нямат пазар. Ама ето тук вижте какво минахме ти Генчо е написал. Здравейте, на пазарите има хора от селата, които продават домати, краставици и са истински. Няма смисъл от вашия магазин. Така е. Хората, които искат да се вземат домати оттам, няма никакъв проблем. Но хората, които са в големите градове, примерно в София, които нямат достъп до тези хора, ние не можем да продължаваме тези хора да ги тровим с гадни храни и да не им даваме никакъв избор. Защото има някои хора, които се вземат. Аз нямам нищо против. Даже нямам нищо против и в големите вериги да вкарват тези производители. Но един производител, примерно, малък производител, влиза вътре в веригата и му казват такса спокойствие, такса рожден ден, искат му, примерно, яйцата на 27 стотинки и накрая, след 1 месец, чак му плащат първата фактура. Тоест, 2 месеца му държат парите. Всеки български производител е подложен на геноцид. Факт е в западните... Този човек ми казва, че аз трябва да тегля кредит. Трябва да тегля кредит, за да може да вляза в този пазар. Следователно, той ще плаща лихва. Първата му вноска ще дойде, ще издържи, примерно, половин година и накрая ще го видим на някой тир в чужбина фалирал. С кредит в България и така нататък. Всеки знае системата как работи. Добре, вие чисто технологично, първо, как ги намирате производители? Второ, как ще стигнете до потребителите, като конкуренцията от към цени и организация и логистика на големите вериги е безпощадна. Те унищожиха средния и малкия бизнес в търговията, имам предвид. А съответно и производителите почнаха да ги мачкат. Нали? Те, за да присъстват в една голяма верига, просто са подложени на нечовешки условия. Хората вече не ги интересува това нещо. Хората искат да се възродят българското и аз ги виждам, като ни подкрепят и като идват да пазарят от нашите магазини, както сме направили уебсайт, където може магазин, онлайн магазин, където могат да влязат и да се поръчат. Даже тук в София ще направим в рамките на 10 км над 100 лева безплатна доставка. Купили сме микробус, ще го облепим с хора от народа
и ще даваме на хората истинска храна. Идеята е да направим колко се може повече магазини в България, където да си ги захраним хубаво тези магазини, следователно после да си направим складови, които ще захранват тези магазини и така лека по лека ще се връщаме хранителния суверенитет, защото не можем да разчитаме на някакъв внос. Утре затворят границите, не дай се Боже, нали, дано да не става, но ако затворят границите, нашите деца и нашите родители тук умират гладни. Няма храна. Ние имаме храна за няколко дена. Ще се ограбят първо магазините, после ще се ограбят бабите по селата и реално погледнато какво ще идат нашите деца и нашите родители тук в държавата. Ето виждаме, все по-зле става навсякъде. Ние трябва да предприемаме някакви мерки. Не може всичките държави да си имат хранителен суверенитет, да се грижат за народица. Ние просто е така да разчитаме на някой да нахраня от някъде. Аз лично не съм съгласен с това нещо и заради това го правя. Много интересно говориш. А ти някакъв експерт ли си в тази област? Как се хвана? Защото ти имаш една страница, ти се каза пресечна точка. Малко Нова телевизия от тебе ли го взаимстваха, защото те имат едно предаване? Само искам да кажа едно нещо. Не е нужно да имаш някакво образование, за да осъзнаеш, че просто всичко е опряло до там, че трябва да се предприемат някакви мерки. Не е нужно да имаш някакво образование, защото хората с образование в парламента ги видяхме докъде стигнаха, как управляват държавата, виждаме, че направят си по-зависими. Нали, говорим с такива образования с Харвард, нали? Всеки знае за кого става въпрос, предполагам.